Кой беше най-смешният момент от тези 4 години, които имахме? Най-смешният момент е, когато в трети клас по технологии правихме кутии, но се разделихме по отбори и всеки отбор си беше направил кутия. И след като ги направихме, слагахме материали и тетрадки. Имам въпрос към вас. Ако класът ни беше супергерой, каква суперсила щеше да има? Нашата суперсила щеше да бъде интелигентност. Всеки от нас има различни знания и умения, които заедно класът ни прави изключително умен и способен. Според мен нашата суперсила щеше да бъде всичко, защото госпожа Манолова ни научи на много прекрасни неща. Нашата суперсила на нашия клас, според мен, щеше да бъде да решава задачите за секунди и да прави всяко контролно весела магия. А какво казва госпожата най-често в час? Да не говорим. Госпожата най-често в час ни казва да внимаваме, но също тя най-често се усмихва, а тази усмивка казва повече от 1000 думи. Според мен госпожата най-често в час казва да пазим тишина и някой пъти ни изпитва на дъската. Ако трябваше да опишете госпожата с една дума, каква щеше да е тя? Аз вдъхновяваща, защото мотивира учениците да вярват в себе си. Специална, защото рядко можеш да попаднеш на такъв учител като госпожа Манолова. Всеотдайна, защото винаги влага цялата си любов и енергия в работата си. Слънчева, защото още откакто влезна в стаята, тя носи усмивки и радост за децата. Магична, защото тя е нещо като магично явление, което не може да се срещне никъде другаде. Според мен тя е неповторима, защото друга госпожа като нея няма. Според мен е сърдечна, защото винаги се грижи децата да бъдат щастливи и спокойни. Хей, приятели, споделете момент, в който госпожата ви помогна или ви вдъхнови. Според мен е за това, че ходихме в Плиска и Преслав, там много ми хареса, също ходихме и на куклен театър, където се забавлявахме също. Първият учебен ден, защото госпожата ме посрещна с усмивка и изкарахме едни страхотни 4 години. Винаги съм радостна, когато съм с нея на лагера Том Сойер. На какво ни научи госпожа Манолова? Според мен най-важното нещо е да сме дисциплинирани и отговорни. Нас ни научи да бъдем честни един към друг. Да не се притесняваме и да мислим различно. Да се извиняваме, когато сгрешим. Да помагаме на другите, когато имат нужда. Да бъдем приятели, а не просто съученици. Да споделяме. Да изразяваме себе си. Да работим в екип и да си помагаме. Как да постъпваме в различни ситуации. Да бъдем толерантни един към друг. Да обичаме учението. Да бъдем искрени и добри. Да говорим с уважение и да слушаме внимателно. Да бъдем търпеливи и упорити. Да се радваме на успехите на другите. Да четем, пишем и смятаме с увереност. Да бъдем добри хора преди всичко. Да бъдем любознателни. Да споделяме. Да мечтаем и да вярваме, че можем. Какво лично послание бихте отправили към госпожа Манолова? Госпожо Манолова, благодаря ви за всичко, което ни научихте. Благодаря ви, че ни научихте да бъдем добри, толерантни и как да се държим един към друг. Вие сте най-добрата госпожа на света и никога няма да ви забравя. Много ще ми липсвате. Обичам ви. Скъпа госпожа Манолова, благодаря ви, че ни дадохте крилата да летим и корените да сме здрави за земята. Благодарение на вашата неуморна работа и безкрайно търпение, ние успяхме да се научим да четем и да пишем. Благодаря ви за спомените и моментите заедно. С любов, Ева. Госпожо Манолова, благодаря ви за всичко това, което направихте за мен през тези 4 години. Вие ме научихте да чета, да пиша, да бъда човека, който съм сега. Вие бяхте като втора майка. Вие ми бяхте като втора майка. Винаги ще ви обичам и много ще ми липсвате.
Скъпа госпожа Манолова, благодаря ви, че ме научихте не само да пиша и да чета, но и да вярвам в себе си. Няма никога да забравя вълшебните дни с вас. Обичам ви, ще ми липсвате. Какво пожелавате на госпожа Манолова? Аз пожелавам на госпожа Манолова да е жива, здрава и все така слънчева. Аз си пожелавам да прочете всички книги, които иска и да намира все така нови светове. Аз си пожелавам всичко хубаво и следващия и випуск да бъде още по-добър и от нас. Аз пожелавам на госпожа Манолова всичко най-хубаво, да е щастлива и следващия клас, който ще обучава 4 години, да е се толкова добър, колкото нас. Аз пожелавам на госпожа Манолова да е здрава и да продължава да радва още много деца. Пожелавам на госпожа Манолова да е винаги така щастлива, лъчезарна и да прочете абсолютно всички книги, които иска. Аз пожелавам на госпожа Манолова да е все така усмихната и добра, да изучава всички ученици, както изучи и нас, и да вдъхновява повече деца. Аз пожелавам на госпожа Манолова да е все така щастлива, лъчезарна, усмихната и да радва. Аз пожелавам на госпожа Манолова отново да зарадва следващите късметлии, които са с нея, с много любов и радост и да ги научи каквото научи и нас. Аз пожелавам на госпожа Манолова да е здрава, щастлива, усмихната и все така добра и състрадателна. Благодарим ви, госпожо, че Ни научихте, че училището, ни показахте, че училището може да бъде и забавно и ни научихте на уроците, които ще ни потребват и в бъдеще. Благодаря ви, госпожо, че ни показахте какво значи истински учител. Винаги ни насърчавахте да вярваме в себе си. Ни посещахте с усмивка всеки ден. Вие винаги ни подкрепяхте, когато ни беше трудно. Научихте ни да мечтаем. Ни карахте да се чувстваме специални. Бяхте търпелива, когато ние не бяхме. Вие учихте не само уроците, но и доброта. Ни показахте, че училището може да е забавно. Обичаме ви Защото ни научи много неща. Сте нашата втора майка в училище. Защото сте най-добрата госпожа на света. Можем да ви се доверим. Защото сте мила, забавна и истинска. Защото се радвахте на нашите малки победи като на големи. Защото знаехте кога да ни се карате и кога да ни прегърнете. Защото сте част от нашето детство. Защото никога не се отказвате от нас. Защото правите всичко с любов. Защото сърцето ви е огромно. Когато за пръв път страхливо, аз в класната стая надникнах, тъй ласкаво ти ме подари, че в същия миг те обикнах. Когато с несръчните пръсти се мъчих да пиша с мастило, ти седне надолу над мене и ми дъхваше вяра и сила. С тебе разбрах, че щом учиш, урокът е винаги
И така нашето пътуване е към своя край. Тръгваме по нов път, но корените ни ще останат завинаги в класната стая, където вие ни учихте да мечтаем, да вярваме, да бъдем хора. Вие направихте тези 4 години вълшебни и ни дадохте увереност да продължим смело напред. Благодарим ви за всеки урок, за всяка научена истина, за всяка споделена история и за всяка изтрита сълза. Затвориха очите на душите ни, а ти дали ги откри? Хиляди възможности има останали да направим нещо малко, но за някой друг. Ще можеш ли ти?